Естествено, самият протест с мащаба си респектира и властта, защото едно е 1000, 2000, 5000 души да протестират срещу кабинета, друго е 100 000 души на площада. И аз това казах, че ми се струва този път властта видя, че наистина гражданската енергия не е отшумяла, има я, и търси начин как да стъпва бавно, за да не настъпи мина и да отприщи още по-голям гняв срещу себе си. И затова мълчи, говори по-малко, за да не дразни. Защото аз това ви казах, значи те имат комфорта да управляват, обаче дразнят, казано накратко. И когато дразнят, те възпаляват обществени групи срещу себе си. Само че в случая стана доста голяма група. И това със сигурност ги респектира. От гледна точка на това, че могат да отприщат още по-голяма вълна, която да стане доста по-трайна, имам предвид. И това да постави под заплаха управлението, защото управление в условията на протести със сигурност, дори да не свалят дадено управление, то действа така деструктивно върху ерозиращо доверието не само към управлението и към отделните политически сили, които го съставляват.